Аз им задавах 4-те стълба, според които всяка една от държава може да се справи. Подпомагане от Европейския съюз, ако искате да ги повторя пак. Първи е да има политическа воля. Всяка една държава се инвестира в своята гранична сигурност. Дали е огради, заграждения, армия, гранична полиция, кораби, моряци, термокамери, термовизи, проходими машини, командировани на полицаи от вътрешността на страната. Това, което направи България. Второ, което зависи от целия Европейски съюз, споразумение с трети държави. Както ние имаме с Турция, Европейския съюз, така с други, откъдето тръгват миграционните процеси. Трето, ако е необходимо, както за България се даваха 160 милиона евро за техника, за термокамери и всичко останало, да се подпомогне така и всяка една държава, която поиска определена сума. Но виждате, че на фона за милиардите, които се говори, става въпрос за... И ние сме изхарчени, мисля, че към 85-6 милиона евро от цялата сума до момента. А само преди една седмица давахме 341 нови джипове, бяхте свидетели на това. Така че на базата на тези три неща, тогава вече говорим за вторичното разпределение,